защо няма включвания. Ами... Някой знаят вече, че брата изкара C++, нали, категорията и се качи на камиони. Това ни е мечта от малки. И след и аз записах C категорията. Решавам от време на време. Получават се нещата. И вчера ходих до учебния център, в който съм се записал и я питах, нали, да направим там вътрешни курсове, какво, нали, беше, що беше, и тя ми отговори, че вече не ги правят такива вътрешни курсове. Ако си вече сигурен, че ще вземеш листовките, идваш за писане час там, да, ден и се явяваш. Да могат, нали, да могат това. Взема, поне не. И само, че преди да се явим, трябва да учим да изкаране ново удостоверение за психологическа годност. Дали мога малко тихо мога да ви приказвам, много да се чувам пак добре. Извинявам се. И сега ще идем до кабинета, само да видим номер. Защото питах брата, той каза, че някъде имах номер. Ама трябва първо да се запишеш, първо трябва да се запишеш. Следите някакви мизери не са скъпи. Спомена нещо, някъде 70 лева и самия там изпитът ти дам да те изпит. Код и към 10, нали, е това удостоверението. Картончето. Затова сега ще отидем и там ще погледнем и ще се запишем. Защото имаме и други работи за вършени. Помежду другото да го видим по път. И така. Така. Аз пристигнах. Където трябва да е психоложката. Хората ме гледат като нормален с тази камера, но не съм като тях. Така. Ето го. Това някой му трябва психология. Ето го има долния номер за записване. Чайте, изкарвам за телефона. Напомня снимка. Така. Камерата. Отзаре. Айде. Да направим една снимка. И по някой време ще звъним. Хората ме гледат като нормален, нека не. Опа. Сега отивам да си свършим другите работи. И ще видим тия дни. Трябва да звънна, да се запазя час. И брата каза, че нещо по прилавъка на 2 часа и кусур и после там половин час, докато ти скарат картончето. Да, бързо. Че някой е странно. Ще видим, ще го измислим. До тогава следва решаваме листовки и да сме 6. Другия път ще размема с мене и в кой учебен център съм се записал. И тъй. Я да видим, ще напуснат. Пуснаха ме. Аз взем да побягаме малко. Колежката. Работата е сериозна. Днеска е 27 май. Днеска беше интересен ден. За мен. Особено за мен, да. Днеска се явихме за психо. И вземахме го 12:30, трябва да отида и да видя да е готово удостоверението и да го взема.
И накрая Аз съм при моя приятел Бако Бак на големия Бако. и ще пием кафе. Пием пълно кафе, защото колко е? 10:30, 11 часа или колко Трябва да беше? се пика. Трябва да се хапва нещо. Да хапваш, ще се хапвай. 11 часа почти. И тъй. Преценя глупости работи. Къде са ти шеровиките леко и... Той го каза, не само аз. Опа, взехме удостоверението, ето го. Чистак Барсак ново. Ето, цък, цък. Трябва да го приберем. Ще го прибра. И трябва да видим тия дни. Да отида до центъра. Може да взема. И да запишем дата за изпит на листовки. И да го започваме. Здравейте от поредицата ми за изкарване на книжката. Днеска е петък, 5, мисля, че е. И бях на работа. И сега ще отида в школата, в която съм записан. Тя е тук зад мене. Диана Кар. В Ямбол. И ще вземем да дадем някакви парички и да вкарваме. Да почнем да да се запишем за листовки другата седмица, защото бях на работа до сега, първа смяна. Другата седмица си на втора, те сутринта да отидем. Другата седмица. Те вторник и сряда мисля, че ги правиха, ама ще видим. Ако каже за вторник и сряда, вземем за сряда. За сряда, по-интересно, че сряда, че то май тогава са 9 или са пада? Какво са пада? Не съм гледал точно. Сега ще дадем някакви парички и ще почнем да запишем дата за листовките. Да, ето. Не знам дали са видео, ама кот и тако са. Продължаваме с поредицата силни вилни. Да, днеска е големия ден. Днеска сме 9. 7 месец. Среда. Днеска ще ходим на листовки. Чуем на листовки от дай. И дано да успеем да го вземем. Сега е такова бървикето, направил съм с кафе, станал съм удивен. И не можа да спа от търпение, от притеснение или голямо вратение, голямо сукване. Говоря тихо, защото моите хора оттатък спът. Да ми дигнал гиротия рано събарен. Съм се направил на кафе тук, барбекюто. Мога да чуете и папагалките. Няма да показвам, защото той е по-зле от кочина. Някой ден ще се оправим. Се подредим. За мен това е цяла вечност. Но за вас ще е много бързо и ще разберем дали съм издържал. Листовките, да не съм само мотал нищо. Част като се притеснявам, мане правя бати грешките. Да не съм стигал на така нищо. Да си спия съм кафе, да си изпуша на цигарка, на спокойствие, да се справя. И 9 часа трябва да съм там, 8 без нищо. Дай. Да. И ще разберем дали ще стане работа от мене, дали няма стане работа. Както се притеснявах за психото, то пъзи, че го взех. Не е било трудно. Дай. С вас ще видим много бързо. Но на мен ще е цяла вечност. Банда! Успяхме! Вземахме теорията. Тук е даже едно момче на брата познат. Даже ма препозна, вика, Коче, кай ко браш? Викам, не е Колето, викам. И той ще и за
листовки, ама само че за Б категорията казвам, нали? Бе, да. Да, супер. Ура! 7 години търпение минаха. Браво! Пу, едно нищо мина. Има и още работи да са минат, но има време. Времето е ценно. Ползвайте го докато е време. Защото мотката ли са, няма да е на хубаво. Ето. Да, ето сградата е там. Вътре бяхме. Чудо, ни таблети, ни чудеси, заставаш там, ни стъпки, ни ламп. Ба чудо. Добре са го измислили. От преценение. Една грешка. Даже и не видях. Каква е, ама ще видим в интернета. Ще я видим до вечера. И така. Супер. Браво. Нищо му закачили, гръмнали му гумата, ако му стана. Тръгнах да разправям, че продължавам поредицата с книжката, с категорията. И миналата седмица изкарах цялата седмица с кормуването. Много добре беше. И сега ще ви покажа камиончето. На какво камионче карам. И евентуално инструктора сега ще го изненадам, защото той не знае за това мое хоби да снимам. Но както и да е. И такова трябва да се е камиончето, комазата, който е от града, го знае. Комазит, транс, годишни технически прегледи има тук. Опа, където трябваше по-правилничко му. Да не закъснем, защото сме и 3 часа сме на Кормоне, но сега е без 6 минути. Ето го, моят зер. Сега къде ще спрем. Ето така ще спрем. Аз ето къде си спирам, а тази Toyota нещо ми замава мястото, но миналата седмица спирах там. Оп. Гасим. И забравих си една вода да се вземам. Аз не е, че я забравихме. Опа. То направо пиче. Пиче. Направо е пач. Ето го камиона. Зера. Ето, има си и номера. Категориите. На Ивеко. Трябваше да взема да прескоча до ти да си взема вода или ще го накарам. Аз имам една вода в колата, ама тя е топла. Как пиче слънцето зад мене. Няма да се вида хубаво. Много пиче това слънце. Много пиче. Така. Показах камиончето, видяхте го. Значи съглашим. Това сега къде че караме по втората седмица. И съглася. Оле, кома гледа сега? Държа с камерата. И съглаша за това петък първи. На 1 септември. Защото те после излизат в отпуска, и не се знае мат, кой ще стане. Да не държим чак до септември. 1 август изгоргах. 1 август. Сега в петък 1 август. Да съм на Кормовен на изпит. Тъй го глашим. Да моят термин, като съм свикнал на камиончето на габарити, глупости работи и да направим някакво поразия. Сега останем доста време да ги забравя нещата. И така, на първи, живот и здраве на изпит. И ако го издържим, ще изчакаме 2-3 дена там да дойде пристигнат документи в КАТ и ще подадем заявлението да я направим. Ще видим там вече кой ще ни трябват други документи.
Да. Продължаваме с поредичката. Днеска е 1 август. Пак да не го объркам. Отиваме ден за кормуване на изпит в Дайто. Ето, много са вида, я се вида, я не се вида. Тук багер, кучета, мучета. Само да няма полицаи тук. Сейчас много лошо прави така с камерата от Рими. На главата ми няма да я яде. Сега само ще видим дали ще е пристигнал и моят готин инструктор. Сега ако и тук ще го видим да си изпълним знак стоп. И тук имаме стоп линия и се изнасяме. Гледаме долу, гледаме горе. Горе идат, долу също. Ето го камиончето! Виждам си камиончето! Сега, Бадван кое и колегата, с което ще караем с момчето е тук. Направо се намирам ей там голфа и направо там си спирам. Ето го камиона. Тук има казан. Баш казана ли? Баш до казана ли? Тук ще можем ли са на време? Ще можем. Назадно. Добре, че сме автоматик. Оп! Гледаме се. Тук съм в огледалото. Гледаме се. Гледаме се. Оп, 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 оп. И така. Оп! И ефектно. Така. Гасим. Фарове. Опа! Опа! Ето го камиона. Днеска е голям ден. Голям ден. Ще кормуваме. Голям ден. Ден е инструктора, само че го няма. Где е момчето на дичкарани. Ама сега ако дойде, ще направим една снимка с Бадван. Си взема цигарите, да се запозная с момчето. Може да не иска. Пожелайте ми успех! Аз от вълнение вече се прибрах вкъщи и успешно издържан практически изпит за категория С. Браво! Сбъднах си още една мечта. Това ще е накрая на това видео от тези откъси и дано с някой да се срещнем по пътя. Ако ви е харесал, както ви каза един мой приятел, лайкайте, шервайте, коментирайте.